И здравейте хора, аз съм Декетър. Днес реших да снимам малко на Happy News. Извинете, че тук съм умрял. Като вече яка игричката. Тук играя Pole-Fight. О, не. О, майко. А не. Значи... трябва да ги пускам. Някак си странно. Така. Вау. Защо винаги умирам, когато там момиченци ми забие меч? Значи... искам друго. Аре, това да видим. О, не. Не, пуснете ме. Пуснете ме. Защо? Защо съм затворен тук? О, добре. Това е странно. Така, първо ще напиша едно. Трол. Намерих си играта, просто този сайт е тук. Само вижте. Отгоре. Сега ще пусна първото. Че е страшно. О, добре, някой да пада. Ако някой иска подаръци, не се надява на много. Не знае, че някой да е мъртъв. Починал в гроба. Не, о, майко. Защо почавалите? Значи, виждате, че съм се намушкал. Хора, това беше фейл. Фейл ви казвам. Беше си гадно. Що всеки път не го ръгам. Вау. Не знам как успях този да го ръгна. Но се радвам за това. Вау, ния. Ска. Аре. Какво е това? Че? Вау. Ако вече се едно съм еднорог. Така. Сега. Тук трябва да мятам брадви. Ало ще сворствам. Вау, хора, ако ви лаги ми кажете. При мен ми лаги. Вау. Направихме столчи. И то доста удобно. Не. О, супер. Спрях. На ръга. Да, хора, съжалявам, но просто това не минавам. What? Това е много странно. Играх на такова. Добре, не бих казал на такова. Просто също мятах мечове долу и те се връщаха към тях. Ето мятам мечове, брадви. Сега, ако например не знае така ме чути. Какво? Значи това е трофей. Добре. Се получа зле. Майко. Не. Оу. Това заболя. Героя.
накрая ще вземе да ме боли самия мен. О, не. О, това там беше дабл кил. Особено ако някой мисли, че клиповете ми за Майнкрафт са хубави, да напиши в коментарите, защото не виждам много коментари напоследък и мисля да се кажа да снимам. Така че просто пишете. О! Не. Добре, последен рестарт. Значи, добре, я наръках. Някой да е виждал такова нещо. Сега ще се наложи да мятам ръка. Защо? Значи, това е направо нещо скандално, като се доближава на друга ръка в твоето лице. Това... Мамо, мечовете почват да хвърчат направо. О, не. Пуснете ме. Добре, пускам друго. Хора, ако обичате такива игри задоволяващи, просто влезте и играйте. Вау. Намушках в двата меча. Добре, ще чайни. Това тук. Аре, Индиана Джонс малко. Вау. Значи просто метнах един меч долу и победих. Това е странно. Знаете, избирайте малко повече този герой. Не знам защо. Повечето хора не го избират. Просто го избирайте. Това е направо Херкулес. Както и очи, навсякъде върчи кръв. Мамо. Да, както видите, нашия чек не е толкова напомпан. Здрав, мачка всичко. Така, сменям и ливам. От сега скоро май ще свърши клипа. Това много по-бързо. Що по дяволите пак пуска. Да пробваме 6 преди да свърши клипа. Клиповете знам, че ги правя малки, но ако искате, може да правя повече клипове така. Наваксам времето. Майко. Я че гледаме дига ръце. Така. Джастин Бибър и баща му. Май така пише. Не знам много английски. Не. Значи това е... Да не е купила последния Xbox. Мамо.